Идват цифрите за безработицата. Това е от 4 ноември, от преди 5 дена вече. Скочили са на 3,7% безработица от 3,5% безработица. И това е благодарение на нашата тотално побъркана и объркана монетарна система. На това те казват, че е прогрес. Най-сетне, вдигна се безработицата. Не се предстяй, че ти си загубил работата, защото Джей Пауъл има инструментите, за да може да се справи с ситуацията. Буквално, Джей Пауъл, шефът на Централната банка, казва, че трябва да се вдигне, това е цел, трябва да се вдигне безработицата. Разбирате ли? Живеем в свят, в който трябва да се вдигне безработицата. Това е търсено. Когато се вдигне безработицата, значи вече може да спрем да вдигаме лихвените проценти. Малко по-късно ще минем през това, но искам и сега да минем през него. Ето тук през тази част, само скъм. Мастилото днес се пише по листовете хартия на историята, но повечето ще го прочитат едва когато е засъхнало и вече нищо не може да се промени. Надявам се, че повечето хора ще осмислят по какъв начин биват ограбвани. На 33 години съм. Когато бях на 7-8 години, през 96-7 година, премахнаха 3 нули от лева. 200 лева станаха 20 стотинки. 10 000 лева станаха 10 лева. На мнение съм, че докато съм жив, ще махнем още 3 нули. Вече почти няма продукти на цена под 1 лев. Моля, напишете долу в коментарите след стрима какви продукти се сещате, които са на цена до 1 лев. Най-вероятно има запалки, кибрити. Един кремвирш, не съм сигурен дали може да си купиш в момента за 1 лев. До 2050 година, която аз ще бъда на 70 години, до 2050 година, очаквам да сме махнали още 3 нули. На 60 години ще бъда. Още 3 нули. Което какво означава? Че единия лев, вече тъй като ще можеш да купиш тело, вече стигаме и приближаваме 10 лева, нищо не можеш да купиш, да трябва да махаме пак 3 нули. И 10 лева пак да станат 10 стотинки и така нататък. Една стойка по-точно. Това ще са 6 нули примахнати от парите ми, от парите ни по време на един човешки живот. Промили са ни мозъка да мислим, че това е нормално. Че така трябва, че икономистите знаят най-добре. Аз, като свободен човек, не роб, имам право на мнение. И моето мнение е, че икономистите могат да си завърт дипломите в задника, защото няма нищо нормално в това да ограбваш хората с 99,99% докато те са живи. Скъсайте си дипломите и прочетете The Price of Tomorrow на Джеф Бут. Пускам анкета, която е следната. Според вас, до 2050 година ще има ли нова деноминация? Тоест, 1000 лева да станат 1 лев. Да или не? Това са още 30 години в бъдещето. Последните 30 години, сега сме 2020, кайм, че сме. Това са от 1990 до 2020. 1992 до 2022 година. Преди по-малко от 30 години беше 94-та година, когато стигаме на трето място на световното. Нали? Така. Следващите 3, вече през изминалите 30 години имаме една деноминация, където махаме 3 нули. Според вас следващите 30 години ще може ли да си купим нещо с 1 лев? Според мен не. Още следващите 8 години вече няма да може да си купим нищо с 1 лев. Какво ще можеш да си купиш след още 8 години с 1 лев? Абсолютно нищо. Единия лев ще стане една стотинка. Ще стане ресто. Това ще стане.